История от дивия български запад. Какво се случва в селото на кмета с златните ланци? И още. Българи срещу цигани след брутално убийство. Ще има ли вендета за пролятата кръв? Започва Жега. Аз съм Любомир Огнянов. В началото на тази седмица съдът не даде ход на делото за рекет срещу Ангел Попов в Главестия. Оказа се, че той страда от силно главоболие. Главестия и неговия брат Веселин Попов Лунгара са родом от Галич, селото на кмета с златните ланци Ценко Чоков. Ще видите една история от българския див запад. Село Галич. Тук близо 20 години пълновластен господар е кметът Ценко Чоков. Местните разказват, че още през 1995 година, когато печели първия си мандат, той издига над сградата на кметството знамето на СИК. На площада пред църквата се намира и така наречения стълб на позора, където Чоков връзвал селските крадци. Там те получавали и наказанието си, обилно придружено с шамари. През последните години обаче жителите на Галиче са пропищели от кмета с златните ланци. Една от тях е Людмила Кънова, учителка в местната детска градина. Тя напуска родното си село от страх, че ще бъде пребита от Чоков. Сблъсъкът с кмета идва след негова докладна, с която тя е уволнена. Тя започва дълга съдебна битка и я печели. Това обаче не се харесва на Ценко Чоков. Той на хълта започна да се кара. Какво правиш ти тук? Кой на хълта? Ценко Чоков. Кмета на село Галиче Ценко Чоков. Започна да крещи. Какво правиш ти тук? Махай се тук, не те искам тук. Аз, нали, казвам, съда ме е възстановил на работа тук в Галиче, не на друго място. И затова изпълнявам съдебното решение. Аз започнах да говоря по телефона, обадих се на приятеля си. Той никакви телефони, махай се. И аз само успях да си взема чантата. Дрехата ми остана в детската градина, излязах по вътрешни чехли, хвана ме за гушата и започна да ме псува, да ме обижда и ме изгони от детската градина. И сега одисеята продължава на главния учител Людмила Кънова и до сега съм без работа. Търсим Ценко Чоков на работното му място в кметството, но там е заключено. В близост се намира друга сграда, в която преди години Чоков имаше заведение. Над нея има стари транспаранти от предизборната кампания. Не успяваме да го открием и там, но се свързваме с него по телефона. Имаше опакване за родители, което че тя самата бие децата, щипка ги ни дава да пият вода. Получим сигнал, че с един нейни любовник се целува пред децата, лега на леглата на децата, след което в метър ги фанаха, че ни крадени кабели с група роми и всичко това аз писмена форма. Естествено, договарях на някакви преки началки. Тук на сетне юристи на общината, хората, които договарят за образованието, ги уволниха. Това беше бригада от град Якоруда. Те бяха дошли да санират детската градина и съответно работеха там. Всички учителки се познаваха с строителите. Няма такова нещо в детската градина, не е имало такива неща. Но бях с приятела ми и тогава полицията ги хвана за кабели. Забавя, аз получих сигнал, защото че тя изгоня учител, като отидох, помоли ги да напусне детската градина, при това, че е предназначена в Алтимер. Тя ми отговори, че няма какво да пътува. Викам, това не е отговор на зрел човек като вас. Все едно аз като кмет на Галиче да отида и да седна на стола на Фандъкова и да кажа, в Галиче не ми харесва, ще бъда кмет на София. Няма как да се получи. Тя нали била родена в Галиче, тя казва, че сте я нападнали, хванали сте я за гушата, псували сте я. Тези неща съдът са признан на първа, на втора инстанция, разпитани свидетели, председения, така че дай да не се връщаме за 100 години назад, а тия метрали мога ги вземете, ако искате, от прокуратура, от съд. След този скандал в Галиче пристига полиция, която съставя предупредителен протокол на Ценко Чоков. Производството за нападението над Людмила Кънова обаче се води срещу неизвестен извършител и е прекратено. Всичко това искам да го забравя, да го изтрия от съзнанието си. И съответно приятеля ми се обажда на 112, дойдоха полицаите и съставили само протокол на Ценко Чоков. Обаче за този протокол аз не съм
не са ме предупредили. Ако съм знаела за този протокол, съответно да съм се върнала на работа. Няма да ме е страх от него, че ще се саморазправи с мен, че ще ме бие още повече. Случаят на Веселин Тушинов е още по-интересен. Той е служител в НОИ Враца, но помага на семейството си при стопанисването на заведение в Галиче. В началото на годината имахме сдърпване, така се каже. Бях набит пред това заведение с братва от него и сина му. Следствие на което нали се разбрахме да приключим до тук нещата, да не се съдиме и така нататък, да се приключи с тази тема. След това... Това е много странно, как те нападат с братва, пък да се разбирате да няма никакъв проблем. Значи имаше натиск, оказан на мен, беше ми счупено стъклото на заведението и реших да не продължавам до там, защото последствията може да са по-тежки, да ми изгори колата, домът да ми изгори и така нататък. Значи проблема в това село е основен, че няма кой да те защити. Могат да те убият дори, никой няма да реагира от институциите, които са в Бяла Слатина. Нито полиция няма ли? Полицията може да се каже, че се страхува малко повече от мене. Кога от Ценко Чоко? От същия, да. 40 стола и 4 маса от заведението на Тушинов обаче изгарят. За това посегателство той вече вижда политически причини. Кмета беше към ДПС, агитираше за тази политическа сила. Ценко Чоков не е ли кмет избран с мандата на ГЕРБ? Явно той е от тази партия, от която има изгода от него. От хората говорят, че е минал към ДПС с цел да защити сина си от прокуратурата, за да не влезе в затвора. ДПС да не би да държи и прокуратурата тук в Бяла Слатина? Пряко не. Обаче се оказва натиск отгоре. Така се говори, че Нестер Несторов е оказал влияние върху делата на сина му. И както сами виждаме, повечето дела завършват с приключване. След изказване на господин Тушинов Веско, аз сега с адвоката ви ще му заведем на дело за набеждаване. А доколкото на неговото поведение всичко има предистория. По неговите непомислени постъпки, аз преди година време направих една докладна до началника на полицията, до шефа на НОИ, защото той като служител на такъв едно заведение, което под неговото беше ги заплашвал, че ще ги запали и наистина ги запали. И един клошар младен му клящи го веде как пали заведението. Поради това, че е клошар и няма лична карта, никой не прие неговите показания за достоверни. След което, като му се родиха близнета, нашия да пазарува и у нашите за близо 1000 лева от това заведение и до денеше не е платил на жената 3000 лева. За един селски магазин 1000 лева са страшно много. А за тия млади, които той казва, че некому ги е запалял на политическа основа, първо това, а тая площа общинка не е негова. Говори се, че 7 дела са били купени да се прекратят от един въпросен съдия, който сега е в Врачанския районен съд. Как се казва? Няма да споменавам имена за сега. 70 000 лева нека да са дадени за село като нашето. От ДПС? От ДПС, да. За изборите и... А за колко гласа? За 700 гласа. Така се говореше, че 70 000 лева са дадени за 700 гласа. А на изборите ДПС изкара 400 гласа. Че едни 30 000 лева се губят зловещо. Къде по веригата и това е много интересно. Даже и аз пострадах, нали, от цялата тази схема. Ти ли ги прибра? Моето заведение изгоря, защото съм агитирал за друга политическа сила. А това са 70 000 лева, дето са взети от ДПС за 700 гласа? Ама как глупости говориш? Кой дава такива пари на такова село като нашето? Няма че не стане. Оплакванията обаче не свършват до тук. Христо Казашки обвинява кмета, че е заграбил земята му. Втората половина на 2001 година майка ми падна тежко болна и ми трябваше доста сериозна сума, за това време 1000-1200 лева за лечение. Ние имахме добри взаимоотношения до тогава, сравнително добри, той и тогава беше кмет и помолих го, като земята ще я обработва, ще се разберем до кога, ориентировачно, и той ми ги извади от джипа си, така съвсем без документ. След няколко месеца Казашки поискал рента от земята си, но Чоков му заявил, че тази земя е негова. Казашки потърсил правата си в съда. За негова изненада обаче се оказало, че земята в действителност е прехвърлена при нотариус от Бяла Слатина. Когато отидахме с адвокат Стоянов да попитаме, виждала ли ни е тя нас, некого,
Някой път тя вика, не, вас двамата не съм виждал. Викам, аз съм потърпевшия човек. Как така? Еми той чрез жена си я е продал. Той е прехвърлял на съпругата си, като кмет, тази земя и фактически вие сте подписали на неговата Цветелина съпруга, живееща с него на семейен принцип, Цветелина Нелова. Подписът, който е положен от Христо Цветанов Казашки и Цветелина Нелова. Подписите не са от тях. Може би подписът за към пълномощното на Ценко Кръщев Чоков е вероятно, тази уговорка е от него. Вие възнамерявате ли пак да се кандидатирате за кмет на следващите избори? Те идват наскоро. Ако има някой мой съселин, който ще предложи по-добра оферта на нашите избиратели, защото ние сме забравени от Бога и за всичко, знаеш как е по селата, бих му съпил с на лека ръка, бих го подкрепил. Следващите местни избори са през 2015 година. Дали Галиче ще избере отново Ценко Чоков, ще стане ясно едва тогава. В началото на тази седмица един катаджия беше заснет как прибират бързо-бързо 20 лева от няколко шофьори. Униформеният със звучното име Сашо Тръпков. Нито е първия, нито последния, който прибира такса спокойствие. Как обаче може да се сложи край на това? В студиото е Алексей Стратиев, бивш началник на Пътна полиция. Здравейте! Здравейте! Първо да ви попитам, когато вие оглавявахте Пътна полиция, как се справяхте с този въпрос, ами сега какво правим? Със сигурност са идвали сигнали до вас за подобни ваши служители. Не, имало преди всичко с един много интензивен контрол от страна на началниците на подобни катаджии. Тоест, това, което е заснето, този човек има пряк началник. Този пряк началник, това му е ангажимент да следи неговата работа, да анализира работата на колегите от смяната или от групата, което и да било, за да се ориентира към слабите звена в тази малка група. Няма ли да се ограничи тази корупция на пътя, ако катаджиите в действителност се наместват наистина само при пътни происшествия, а не спират избирателно просто шофьорите? Би трябвало да има контрол на пътя. Би било много хубаво, ако катаджиите се наместват само за происшествия, но за съжаление това, което се гради и се надявам да продължи да се гради, т.е. техника, която да се разполага по пътя, ще реши този въпрос и действително вместо да има камера, която да контролира катаджията, самите камери ще вършат тази работа без наместа на човек. Само като сравнение ви казвам, че примерно в една Швейцария на 200 км магистрала има около 520 камери. Както виждаме, този герой от този видеоклип прибира парите в купето на шофьора. Така че видеорегистратора ще помогне ли? Преди да тръгна насам, погледнах в интернет, една информационна агенция беше направила анкета точно с този въпрос, ще помогнат ли. От всички гласували, няколко стотин човека бяха, едва 5% са на мнение, че действително ще помогнат. Без съмнение ще има някакъв ефект, но усилията и разходите по това да се реализира тази идея ще са многократно повече и по-тежки за структурите, отколкото да повлияят сериозно на този процес, защото винаги може да се намери начин да се съгласат така двама човека по отношение на това да заобиколят закона. Пак казвам, двама престъпници, когато това се докаже в съда, разбира се. А що за екзотика е това да се правят проверки пред стационарни камери? Ами, трудно е да се обясни, защото стационарната камера е сложена там, за да оказва контрол върху обществения ред или върху движението, но не и върху контролния орган. Тоест, това е едно ненужно дублиране на технически средства и жива сила, което според мен не е оправдано. Или камерите, най-добре е да бъдат само камери, за съжаление, пак казвам, те не са достатъчно, така че щеме, не щеме, трябва да има хора, още повече, че България не е София, България има към 30 000 км пътна мрежа, а контрол трябва да има навсякъде. В София обаче, като че ли са концентрирани, така, имайки предвид и по-високия стандарт на живот. Колко катаджи горе-долу са на 24 часови смени в София? В София ми е трудно да ви кажа, но в страната са някъде около 200 екипа за 24 часа, но това, което казвате за София, действително тук катаджиите са по-анонимни, тъй като е огромно поток от движение и пешеходци, и ако се тръгне в тази посока да се експериментира с това видеонаблюдение върху контрола на контролните органи, е добре все пак да се експериментира в една София, където все пак има доста повече видеонаблюдение и ще бъде по
по-леко от финансова гледна точка, т.е. да се въведе най-напред в София, още повече и този случай от София, след това да се прецени и анализира дали това трябва да се разпространи в цялата страна. Защото това, което се случи с този клип, на следващия ден колегите от Асеновград бяха хванали и завели в ареста един човек, който е предлагал. Т.е. нека да се покаже и този човек, който дава, защото това е една от страните, какво след това изтърпява. Общо взето хората настояват и мислят, че това е верният път да има едно много строг контрол и на двете страни и много строги и неотменими санкции. Да ви попитам за тези частни дрегери, които имат служителите от министър, дойде този сигнал. Като че ли имаме пътна полиция на консигнация, едва ли не? Вижте, не е много реалистично това нещо, като говорим за пътна полиция. Така уточнявам това. Говорим за пътна полиция, а не въобще за полицията. Всички от тези дрегери и скоростомери и радари, които разполага пътната полиция, периодично минават на метрологична проверка в този институт, в който стана въпрос. Всичко това е платено. В пътната полиция има централен масив с номерата на тези уреди и тогава, когато се плаща, се сравнява дали това са уредите, за които се плаща. Така че това е един вторичен, но много силен контрол и ако се появи нещо, което трябва да се плати, а пък го няма в този масив, е нормално това вече да е уред, който е извън законовите уреди. Такъв случай не е имало. Но допускам, че, тъй като казах, в страната контрола по безопасността на движението се извършва от абсолютно всички униформи. Така че е възможно някои от тях, които не им е даден такъв уред, да са се опитали и да са намерили нещо подобно. Трябва ли да се върнат мобилните камери на пътищата? Категорично. Мобилните камери е точно това, което казват. Много хора казват, има корупция, защото той като седне да ми пише, аз ще си загубя два дена след това да ходя да си взимам талоните, да си взимам наказателно постановление и така нататък. Мобилните камери първо премахват контакта между двете страни, контролен орган и нарушител. Второ, след това нарушението или иначе казано глобата може много лесно и бързо да се заплати, включително в интернет, без да губи хората, без да губят хората някакво време. И всъщност доказва коректността на контролния орган. Но пък да не забравяме, че патрулките застават на едни места, където има едни странни ограничения по пътищата. Това не е ли пак някакво... Това е пак един сериозен ангажимент на техните преки началници, както и в този случай в София. Значи началника им трябва да преценят, да огледат пътната мрежа, да видят анализа на пътно-транспортните произшествия и да се маркират местата, където може да се контролира скоростта. Елементарно е и мисля, че това пак е задължението на преките началници, защото ние гледаме само хората на пътя какво вършат, но не е неговия началник, не знаеме къде и какво е правил в този момент. Така. Сменяме рязко темата. Българи скочиха срещу роми след брутално убийство. Историята след минути. Останете с нас. Карловското село Розино завинаги ще бъде разделено между роми и българи след бруталното убийство на 58-годишния Георги Рогачев. Полицията предотврати втора катуница, но напрежението си остава. До кога обаче това ще се случва в селата? Разказ за отмъщение и убийство за 20 лева. Историята от Розино, припомня Илиан Белков. Николай Сребрев опря кручишото заедно с неговия племенник пристига на газстанцията в Розино, за да зареди с гориво. Собственикът Георги Рогачев не можел да се примири, че ромите от селото пасат и гледат животни на ливадата зад газстанцията. Разправите обаче завършили само с крясъци. Заради 20 лева неплатена сметка обаче, този път скандалът излиза извън контрол. Братът на Георги Рогачев, Колю, решава да вземе нещата в свои ръце и забива круше в лицето на чичото. Преди години Колю Рогача е свързан с престъпните групировки в района. Циганите обаче не могат да преглътнат побоя и след минути се връщат с десетки приятели от махалата, въоръжени с тръби и колове. Георги Рогачев вади ловен автомат и стреля във въздуха без да рани никого. Разярените роми обаче не спират и брутално го прибиват. Изобщо не сме добре, че е станало така, обаче той си го направи. Той стреляше срещу нашите хора, разберете. Много лош човек. Са се изстрелили с автомати. С калашник беше, с калашник. Той има ли право да стреля така? След като почна вече да стреля срещу хората, те се опитаха да му вземат оръжието, да не стреля по хората. В мелето ранен и братът на Георги, Колю. Той обаче се отървава с леки травми. След няколко дни Георги Рогачев умира.
Не мога да намеря точната дума, но не вярвам, че могат да бъдат оправдани тези убийци. Те са дошли тук едва ли не в дома ти по особено жесток начин. По невероятно неописуем начин са прибили баща ми, организирали се предварително, съвсем съзнателно. Всичко се е развило в рамките на около 3 минути. За 3 минути няма как тук да се съберат 70 човека. Да бъдат знаели се откъде да скочат тук по оградите. Ето там точно няма, на едното място няма ограда, оттам са скочили също този, който го ударил отзад. Дъщерята на прибития Георги Ургачев твърди, че нападението на баща й е било организирано. Те са дошли, заплашили се с този сребров. Му е приял лопата в врата и го е заплашил. И видял, че почват, тук става вече страшно. Той е извадил оръжие и стрелял във въздуха. Циганите от махалата сега живеят в ужас, да не станат жертва на вендета от семейството на Рогачеви. За погребението на Георги Фрозино пристигна колона от рокери от Карлово и Сопот. Утре ще ми да бият племеника и няма да стане чак така, Олилия. Трябва да става всеки път това нещо. Малцинството бие мнозинството. Къде го напрежението? Кой ги пази? Тоя клан, кой го пази? Кой му дава кораж да бият българите, да дойдат в собствения ви двор, да ви насичат смутика? Къде са правата на българите? Честието накара ромите да се барикадират в махалата, а някои от тях да се въоръжат с коктейли молотов, с които да отблъснат евентуалните атаки срещу гетото. Казва, че е добър, изобщо не е така. Трябва да видите досиетата му през 90-те и до сега. Колко коней е отрепал с тези картечници, с тези автомати. Както казва, че е добър човек. Колко години ние сме тук с българи, помаци, турци. Единни сме, единни. А той сега казва, че нашият на българите закрилника отиде си. Той ли ни закрилеше до сега българите? Дъщерята на Рогачев обаче обеща, че няма да търси отмъщение, но ще следи дали съдът ще приложи цялата строгост на закона. И аз чух, че се пише и говори за вендети, отмъщение и такива неща. Това от наша страна няма да се случи. И от страна на Чичо ми. Няма да го направи това. Да, имало е тъмно минало, но все пак хората се променят. И то е било доста отдавна. И аз не искам тук такива да се случват такива неща. Много ми се иска да получат адекватна присъда. За мен те трябва да получат доживотна присъда. Не може в днешно време да идваш и да убиваш човек. Ей, така, по такъв начин, кой ти дава това право и въобще да отнемаш човешки животи, да променяш съдби, колко животи покрай него те промениха просто. Колко животи се сипаха още. Кървавите петна по асфалта около газстанцията продължава да напомнят за зверското убийство на Георги Рогачев. Сега единствената Емида може да реши дали Розино ще поеме по пътя на Катуница и дали справедливостта този път ще победи чувството на безнаказаност. Така приключва Жега за тази седмица. Ще се видим отново на 30 ноември в 18 часа. До тогава подавайте сигналите си на имейл jega@tv7.bg. Очакваме вашите коментари на Facebook страницата на предаването. Благодаря ви за доверието.